Още едно образователно филмче на тема пътна безопасност. Нека този път разгледаме ролята на велосипедиста. Сигурна съм, че много от вас искат или вече карат колело. Някои може би само в парка, а други и до училище. Искам да ви кажа, че карането на колело е изключително полезно. Както за вашето здраве, така и за околната среда. Накратко, хем забавление, хем ни помага ежедневно. Хайде да видим какви са правилата на това удоволствие. Първо, нека обсъдим облеклото. Ако е подходящо, то може да ни предпази по няколко начина. Винаги караме велосипед с каска. Това се отнася и до всяко двуколесно превозно средство. Но не е достатъчно просто да я сложим, колкото да кажем, че я има. При правилно поставена каска, тя трябва да е закопчана на един пръст от брадичката ти. Препоръчително е да носите на коленки и на лакътници, тъй като те също намаляват риска от наранявания. Носете дрехи със светоотразител, за да сте по-добре видими за всеки участник в движението. Това включва светоотразителна жилетка или ленти по облеклото и обувките. Освен собствената си екипировка, е важно да проверим и състоянието на нашия велосипед. Има ли и той светоотразителни знаци отзад? И на спиците на колелата? Има ли работещ звънец? И много важно, спирачки? Потегляме само когато сме сигурни, че всичко е в изправност. Току-що споменах няколко части на велосипеда. Звънец, спирачки. Не споменах обаче нещо много важно. Мигачи. Когато караш колело, нямаш мигачи. Затова можеш да използваш ръцете си, за да даваш сигнал. Това означава да управляваш кормилото само с другата си ръка, което си е доста сложничко, особено за начинаещи колоездачи. Важно е да комуникираш с шофьорите на други превозни средства, но го прави само ако си сигурен, че ще запазиш контрол над велосипеда. Ето и сигналите, които можеш да използваш. Вдигната ръка означава, че ще спираш. Изпъната настрани дясна или лява ръка, се завиваш наляво или надясно. Случва се да се уговориш да караш и с приятели. В този случай трябва да застанете в колона, а не един до друг. Може да решите, хайде така по-удобно да си говорим. Но да ви кажа, при каквато и да е формация, целият шум наоколо едва ли ще ви се получи. И е разсейващ. Затова решението е едно. Заставате един зад друг и карате безопасно. С приятели или не, на пешеходната пътека безопасността също е приоритет. При пресичане слизаме от колелото и го бутаме до себе си, докато се качим на отсрещния тротуар. Не забравяме и общите правила за пресичане. Оглеждане наляво и надясно. Не бързаме излишно. Приятели, вече сте напълно подготвени да управлявате велосипед. Не само в парка, а и на пътя. Важно е да отбележим обаче, че винаги е по-добре да карате заедно с възрастен, тъй като той е много по-лесно забележим за шофьорите. И последен съвет. Винаги търси велосипедна алея.